Темата вели, че за мен категорично приключи след последния клип на Киро Брейка. От гледна точка на ютубър си казах идеално, тъмън ще има какво да коментирам. От гледна точка на зрител обаче аз направо съм втрещен и побеснял. Защо съм побеснял ли? Ами защото 36 минути клип Киро Брейка буквално обижда последователите си за това, че не са дарявали за Ивелин Михайлов. По-малко от 1000 души са помогнали за парка, за идеята за величието. Около 0,7% Веско ще ви го напише, Веско напиши го. 0,7% човеци, 99,3% говеда. Мнението ми от миналия клип мисля, че абсолютно се затвърди. Нека накратко ви припомня какво беше то. Киро Брейка сякаш вече не е същия. Изпитвам сериозни съмнения, че той е употребяван в момента. За мен по същия начин, по който той гласуваше категорично доверие на Николай Марков, в един момент Николай Марков се оказа предателя, който всъщност ако човек не разсъждава емоционално, рационално, ще го види още в началото, че този човек говори пълни глупости. Най-вероятно няма да се изпълни обещанията. И самия Киро Брейка заяви, че е бил предаден. Аз имам чувство, че Ивелин Михайлов в момента го използва по абсолютно същия начин. И в един момент ще се окаже, че и от него е бил предаден. Изпитвам загриженост, защото ми се струва, силно се надявам да греша, че Киро Брейка е манипулиран. И бива манипулиран от Ивелин Михайлов. На мен ми е странно дали наистина някаква комисия провали исторически парк, или по-скоро Ивелин Михайлов сам си провали историческия парк. Защо го провалили? Ами с политическите си амбиции. Ивелин Михайлов гласува доверие на някакви хора като Николай Марков, като един, забравих сега как се казваше, няма значение. Хора, които обещаваха заедно грандиозни неща. И тези хора на първия ден влязаха в парламента и просто се продадоха. Естествено, че хората ще ти бъдат бесни. И ти вместо да се опиташ да им обясниш или да се оправдаеш по някакъв начин, че си гласувал доверие на някакви тотални идиоти, какво прави? Той използва историческия парк като щит срещу атаките, срещу неговата политическа кариера, в кавички политическа кариера. Ти критикуваш величие, критикуваш Ивелин Михайлов, значи си срещу най-големия туристически обект, символ на патриотизма в България. Също и с такива много, аз не знам в бизнес план дали Ивелин Михайлов е измамник. Тоест имам мнение, обаче няма да го кажа, защото не е отговорно от моя страна да го кажа, тъй като не съм някакъв експерт. Но за мен в политически и социален план той е абсолютен измамник. И реално невъзможността му да разграничи политическия си образа пред медиите от това, което е създал, което аз не отричам, че наистина е грандиозно и красиво, но невъзможността му да ги разграничи тези неща или умишлено ги смесва с цел да използва това, което е направил като щит срещу собствения си контроверсен образ. Другото, което мисля, че стана абсолютно ясно е, че наистина Киро Брейка вярва абсолютно сляпо в Ивелин Михайлов и приема думите му абсолютно безкритично. Нека отново си припомним една от опорките на дарителската кампания, а именно, че Ивелин Михайлов е отказал някакви грандиозни предложения в името на хората. И той човек, като ви покажах на второто видео, какви пари му предложиха? Са му предложили. Той ги отказал заради хората, да не излъжи хората. На хората, какво ти обещат? Какво ти предложиха? 200 милиона евро ми предложиха за мегакомплекса, предложиха ми Варненска област да е под мое управление, ЖП-то, да направя нещо за хората да се види чрез ЖП транспорта, че ще го подобря. И от тук нататък никога да нямам проблеми, всичко вече да ми е 6. И ти да се откажеш, бе! Това е прецедент! Но такива говеда като вас не го разбраха или не го разбират. Аз мислех, че поне 30-40% ще го разбират. И откъде мислите, че Киро Брейка е убеден в това нещо? Ивелин споменава в твоето видео, че е получил предложение съвсем наскоро от някой, който му предлага 200 милиона евро, за да даде исторически парк, да се откаже от исторически парк и че ще получи редица привилегии също и че ще го оставят на мира. Щял да контролира каквото и да значи това Варненска област, ще ли да го оставят на мира, само да даде исторически парк на някой. Обаче не се разбра кой. Кой е направил това предложение? Ти знаеш ли? Аз не знам кой, но знам, че той още тогава ми каза, че са му предлагали и ЖП-то. И ЖП-то, да. Да го оправим. Който и да знае, че това нещо. Значи някой много силен би трябвало да е. Което е достатъчно акъл имам да не питам кой. Защото аз бих попитала. Няма ти каже. Бих попитала. Ти би попитала, ама ти да ме попиташ, аз ще мога да излъжа. И няма ти кажа. Пък и не е здравословно да знаеш. Ами като не е здравословно да знаеш, тогава няма да се възмущаваш, че никой не е дарил. Не е здравословно да знаеш.
Ти майтап ли си правиш? Ивелин Михайлов, преди да сте попитали с какво толкова е излъгал, нека ви припомня. Абсолютно доказано излъга с това, че гарантираше за Николай Марков. Помните ли, когато каза Николай Марков, полковника, е гаранция? Помните ли го това? Цялата им предизборна кампания беше една долна лъжа, ама долна, мръсна манипулация. Представиха някакви реални проблеми с някакви абсолютно нереални, утопични, фантастични решения, които естествено на всеки здраво мислиш му беше ясно, че то не е възможно това да се случи. Но това по никакъв начин не ги спря да лъжат най-нагло, с цел да придобият възможно най-много гласове. Също тия двамата, ако помните, излъгаха за това, че имат доказателства, че са им откраднати 250 хиляди гласа, които щях да ги предоставят скоро. Това скоро стана вече 2 месеца и съответно няма да ги предоставят, то е ясно. Също Ивелин Михайлов, ако помните, твърдеше, че имал запис, в който Николай Марков го заплашвал и само щял да го изчисти и да го прати и не го прати. Съответно пак излага и за това нещо. И за други неща ще поговорим, обаче малко по-късно. Нека отново се върнем на тази дарителска кампания, която е представена не че се събират пари все едно за бизнеса на Ивелин Михайлов, което е де-факто така, а се събират пари за Ивелин Михайлов, който е последната надежда на България. Той сам ще се бори срещу цялата мафия, той е олицетворението на доброто, той е Господ. Той е майка България, той е не знам си какво. Ама той е отказал 200 милиона и това да управлява Североизточна България. Защо? Не е здравословно да знаете, бе. Не е здравословно да го знаете това нещо. Аз също не мога да разбера. Добре, може да е истина. Силно ме съмнява, съмнително е, като фърлиш нещо такова, естествено, че ще е съмнително. Но това, което се чудят, те не искат ли практически мафията, нали, която се бори срещу Ивелин Михайлов уж, тя не иска ли да го унищожи? В смисъл той да няма абсолютно никакво влияние. Каква е логиката тогава да му предлагат 200 милиона и да управляват цяла Североизточна България, който е може би промишлено втория или третия най-развит район след Софийския? Каква е логиката, нали? Те искат да му ограничат възможно най-много влиянието, как ще му дадат цяла Североизточна България. И естествено и съвсем логично, последователите на Киро Брейка, те поискаха отчет. Поне тези пари като ги дарят, да знаят със сигурност за какво ще отидат, защото Ивелин Михайлов е противоречива личност, скандална личност. Обективно той е адски противоречив. Имайки преди, че излага 100 000 души с партията си, която на първата секунда се разцепи и продаде, имайки преди, че тук там е послуга за някои записи, имайки предвид, че начина по който се защити нали, от разкритията срещу него в голяма степен бяха просто да, повярвай ми, че е така. Без реално да се предоставят някакви документи или нещо, което да знам да е някакъв гарант, че казваш истината. Предвид, че Величие буквално организират тролски атаки и за това ще поговоря по-късно. Нормално е хората да искат поне някакъв отчет. Да, харесва им исторически парк, супер красив туристически обект, само че неговия идеолог и създател е колкото красив е исторически парк, толкова и скандален е Ивелин Михайлов. Мисля, че е абсолютно адекватно да искат някакъв отчет. И естествено, какъв е отговора на Киро Брейка? Ма как ще искате отчет, бе? Знаеш какъв отчет ще дам? Вика нещо от сорта, какъв отчет ще дам, застани на моето място да обиждат твоето семейство и теб да те обиждат, да видим какво е. Бе, що мислиш, че само теб те обиждат? Да, той, че си му тека, прекали. Това го казах за 100 път. Той наистина неговото премина в някакво тотално извращение, дето просто извращение. Мислиш, че Цанов не го обиждат, че Любо Жечев не го обиждат, че техните семейства също не ги обиждат. Тъй ли? Мислиш, че мен не ме обиждат. За първи път случайно да чуваш, че Величие наистина имат някаква тролска фабрика и тролят. Той за първи път ли го чуваш? Дето това е поредната лъжа, че те не тролят. Поредната долна лъжа. Нали викаш, че си много добре с математиката? Я ми сметни нещо. Според теб нормално ли е на клип, на който имам 300 реакции на клипа, да имам 300 коментара? Демек да имам толкова коментари, колкото и въобще харесвания и нехаресвания взети заедно на клипа. Друго, обясни ми как абсолютно всеки един мой клип, свързан с Величие, има необичайно висок трафик от Телеграм. Въпреки, че без граница канал ни няма нито Телеграм. Обясни ми как абсолютно едни и същи акаунти пишат абсолютно едни и същи коментари по няколко пъти в продължение вече на един месец. Вие, дето тролите, може да ви обясня някои неща за троленето, за да малко да се усъвършенствате, защото това, което правите е първо ужасно жалко, второ нелепо и трето само единствено вредите на там вашите любимци по този начин. Нека ви обясня що. Първо, като пишете от едни и същи акаунти, по 3 коментара на клип, и то на всеки клип, може би не съм просто ще забележа. Второ,
понеже аз съм господин никой и съм абсолютно безизвестен и съответно те няма какво да напишат за мен, разбирате ли? Просто няма, защото никой не знае нищо. И съответно те са толкова тъпи, че пишат буквално 3 коментара, единствено и само перифразирани с абсолютно еднакво смислови и ги спамят навсякъде. И си мислят, че аз съм толкова прост, че това няма го забележа. А какво ще кажете за шорта, в който критикувам изказването на Ивелин Михайлов за здравето на Слави Трифонов и дето с цялата си наглост казва, че той умира? Добре, как във Фейсбук това нещо има 150 хиляди гледания? В TikTok има също 150 хиляди гледания. И там 95% от коментарите са съгласни с мен. Но в YouTube, където има 2,4 хиляди гледания само, някак си повече от половината хора ме буквално кълнат и псуват заради това, че осъждам някакъв човек, който си позволява да злоупотребява с нечие здравословно състояние с буквално някакви политически цели. Наистина сте крайно нелепи, крайно. Ама вече върха на простотията я достигнахте с това в последния клип, когато споменах нещо лично, именно, че съм имал много тежка контузия на коляното и някакви пълни идиоти и тапанари, каквито безспорно сте, сметнахте, че е много добра идея да тролите, обиждайки ме на този здравословен проблем. Естествено, аз някакво друго да направя, освен да ви банна. Само още нещо забравих да ви кажа. Всъщност, нали знаете, че колкото повече коментари пишете, независимо дали са положителни или негативни, всъщност алгоритъмът по този начин предлага клипа на все повече хора и съответно вие правите това съдържание още по-популярно в опита си всъщност да го дискредитирате. И другото, което искам да ви кажа, с което според мен не сте запознати, е, че независимо колко репорта има един клип, ако няма реална причина той да бъде изтрит, той няма да бъде изтрит дори да има 1 милиард репорта. И да го репортнете 1 милиард пъти, няма да бъде изтрит, ако няма реална причина това да се случи. Ама после да застане там някакви Ивелин Михайловци и така нататък да реват: о, ние сме жертва, ние сме толкова добрички, затова всички ни мразят, просто няма други като нас. Ми извиняйте, ама ви сами настроихте всички срещу вас. И от тук нататък път назад няма. И вижте отново колко са прости. Ивелин Михайлов, например, можеше да си мълчи относно тия тролски атаки. Винаги можеше да се оправдае, че това са просто някакви привърженици на величие, той няма нищо общо с тях. Което е абсолютно възможно. Можеше да каже, че това са някакви негови врагове, които от негово име, т.е. името на неговата организация, организират тролски атаки с цел да му очернят името. Също това е възможно и се е случило в интернет. А той, още като беше скандала с Цанов, онази голяма тролска атака, която направиха срещу Цанов, каза: видях коментарите под новия клип на Цанов, ева, бомба сте. Практически си само признава, че най-малкото одобрява тия тролски атаки, дори да не ги организира, пак ги одобрява, което е просто скандално. Но да, това е, явно толкова ви стига акъла да обиждате на здравословно състояние, ама това е. Разхождах се наскоро с един мой приятел и той ми каза, нали, как при всички тия коментари, които ми пишат, които са наистина някакви подвратителни помии някои, банвам ги. Аз като цяло не банвам тези, които, нали, са критични, ама сега има някои, които са буквално някакви клетви и псувни и то с някакви неща, които не са за псуване, разбирате ли? И той ми вика, че при тази ситуация как въобще успявам да запазя някаква балансираност, защото той на мое място, примерно, би седнал и почнал да нарежда всичко. И аз си казах, наистина, аз за какво въобще запазвам някаква балансираност? За какво? За какво да запазвам някаква балансираност, някакви изроди да обиждат на здравословно състояние? Тъй ли? Не, зато и няма да спра. Затова вие сами си го изпросихте, не само от мен, но от всички останали. Сами си го простите, защото то бива нагло, ама чак толкова не бива. Връщаме се на дарителската кампания. Киро Брейка бил побеснял, че хората му искали отчет, че той събира 5 милиона лева за изключително съмнителен тип и бизнесите му. Обяснява как, той бил прецедент, Ивелин. Той бил абсолютен прецедент някой да откаже 200 милиона. Ти откъде си сигурен, че ги отказал? Откъде си сигурен, че имало въобще такова нещо? Защото той ти го е казал. Колкото сигурно ти е казал и че Николай Марков за 20 000 лева е поръчал да ме прибият. Същата работа. Абсолютно думи, фърлене е така. Не е здравословно да знаеш, не съм ми питал, нали? Вижте, той сам се очудва, той сам казва, това е прецедент. На него само се струва съмнително, ама предпочита просто живее в абсолютната илюзия. Другото скандално нещо. Киро Брейка казва, вие богати хора
за цървули, до сега виждали ли сте да се застъпват? Ние наистина сме луди. Чували ли сте до сега някъде богати хора да се застъпват за цървули? Вярно сме луди. Като сме цървули, за какво просите пари от нас, бе? Нали сте богати хора, бе? Извадете 5 милиона и обръщайте мача колкото пъти си искате, като сте богати хора. Какво значи богати хора? Ние сме някакви цървули, той ни проси пари от нас цървулите за нечий бизнес и след той е възмутен. Значи той проси пари от последователите си. И то не някакви джобни пари, не проси 50 лева или 500 лева или 5000 лева, той проси 5 милиона лева за нечий бизнес. И то бизнес, който е на човек с изключително контроверсен публичен и политически и социален образ. И накрая, след като са събрани само около 400 000 лева, което пак според мен е доста голяма сума и трябва да си благодарен, че и толкова се е събрало, той започва да нарича собственици последователи цървули. И къде сме били виждали богати хора да се застъпват за цървули? Добре бе, като сте богати, защо не ги извадите вие те с пари? 5 милиона лева, нали сте богати? Те и без стои 5 милиона, то обяснява се едно събира 500. Голяма работа, 5 милиона лева с 2 клипа ще ги съберем. И къде се намирате изобщо? Това е. Ти тотално изперка това интернет пространство. Те с хора тотално пошторяха, ама тотално. 5 милиона лева той щял да ги събере с 2 клипа, 30-40% от абонатите му ще ли дадат по 100 лева. Какво е това нещо? То няма въобще някаква мозъчна дейност има ли? Това е не нереалното, това е пълна простотия, ама пълна простотия. Че и след той наричат цървули. И след той обижда, че не са ги дарили. Аз така наглост наистина не съм виждал. Просто е някаква... това наистина е прецедент. Така наглост наистина е прецедент. Тъй, да стигнем до любимия Николай Марков, за който Киро Брейка също гарантираше, че той е човекът, за когото ще гласува. Даже каза, че ще гласува с неговата преференция. Гостуваше му в там Сумайти подкасти. Доколкото Киро Брейка сам разказва, бил му е на гости лично. Правиха някакви победоносни лайфове. И помните ли колко беше влюбен също в Николай Марков и накрая как приключиха нещата? Хората още тогава му казваха: не дей просто да подкрепяш политически партии, не дей в тази посока, защото ще се наложи да се извиняваш като минат изборите. И той знаете ли какво каза? Как ще се извинявам, бе? Къде ще се извинявам, бе? И накрая всичко приключи с: аз съм много прост, че му повярвах. Мале, аз верно съм много прост, че му повярвах. И след това, защото не може да си признае, че е сгрешил, и почна да разказва как, той от първия път Николай Марков, като отишъл на гост от тях, разбрал, че говори пълни лумбурти и казал на Ивелин Михайлов, с което той практически също взриви поредната им опорка, че едва ли не са останали изненадани от неговото предателство. Ти няма как да си бил изненадан и същевременно още като е гостувал у вас, да си разбрал какъв е и да си казал дори на Ивелин Михайлов, нали? Пак поредната им просто лъжа е щупена. Как може ти сам да не си даваш сметка дори за какво говориш? Малко помислете, ако по някакъв страни да лъжете като хората. В началото, като се появи величие и някои хора наричаха това нещо секта, наистина си мислех, че преувеличават. Обаче, вече колко месеца по-късно, аз започвам да се убеждавам, че те верно не е преувеличено това нарицателно секта. Например, за мен в момента Киро Брейка, той няма нищо общо с себе си. Той е просто буквално Ивелин Михайлов, говорещ през Киро Брейка за n-ти път, ще го кажа. И ужасно много хора ми написаха, че виждат също нещо, даже не аз да съм нещо луд и да си го измислям и въобразявам. Киро Брейка каза нещо типа: Ивелин ви е последната надежда, ама вие всички сте говеда и не може да го разберете. А ти не мислиш, че е възможно ти да си в грешка, а пък всички други да виждат това, което очевидно ти не виждаш, а е пред очите ти. А именно, че този човек е съмнителен. Между другото, още в началото, като бях пуснал един от първите постове за величие, където казвам: да, те изкарват някакви реални проблеми, ама същевременно са ми доста съмнителни голяма част от изказванията им. И тогава получих коментари: не, момче, ти нещо не си разбрал. Ние бяхме там, видяхме едни райски градини, в които нямаше наркомания, в които нямаше престъпност. И тогава си казах: да, това е малко странно. Аз съм ходил също 2 пъти там в исторически парк, ама сега чак райски градини без наркомания, едва ли не някакви странни работи. Но да, това в момента с цялото и тролене, което правят, и някакви хвърлящини тотални, бил отказал 200 милиона, дарителска кампания 5 милиона се събират, все едно събираш 50 стинки от приятели да си доплатиш бирата, примерно. Въобще жалка история. Аз не виждам просто какво повече може да се каже.
Приключи за мен, тук приключиха нещата. И миналия клип наистина казах, аз съм загрижен за канала на Киро Брейк. Аз наистина и в момента продължавам да си мисля, че той е добър човек по принцип. Но после си казвам, аз за какво всъщност съм загрижен? Това си е негова отговорност. Той е решил да е така. Няма причина да съм загрижен реално. Наистина не съм загрижен, вече не съм загрижен. Няма смисъл просто. Между другото и за райските градини, като го прочетах, веднага се сетих, не знам дали знаете, обаче през средновековието в Персия и Близкия изток има един орден на хашашините или асасините. Това е такъв орден от наемни убийци. И всъщност тогава техният върховен лидер, върховен водач, знаете ли как е набирал младежи, които да му вярват фанатично и да са готови да си дадат живота за него? Ами той е взимал едни млади момчета, които така здраво ги е надрусвал с разни опияти, даваме да пушат хашиш и такива работи. И след това ги е закарал в едни райски градини, които се представят градините на крепостта му. Много добре поддържани, с много видове растителност, цветя, нали, дървета и така нататък. Много красиви. И вътре пускал по 13 или колко голи жени да се разхождат. И те така надрусани, оставали невероятно възхитени от това място. Той после им обяснява, ето това е рая, ако се жертвате и сте ми верни, ето там ще отидете. Просто като закачка го казвал. Исторически факт. Последното нещо, което ще кажа е всъщност дали човек ще бъде манипулиран от някакви подобни организации или подобни хора. Нали, то не зависи до толкова, доколко ще е образован човек или не образован. Всъщност, подобен тип манипулации, те се случват на база някаква емоционална слабост. На база емоционална слабост, човек може буквално да бъде превърнат в зомби, робот или както и сте го наречете, и да бъде контролиран. Да, и още неща имам да казвам, обаче няма смисъл, защото става твърде дълго и не са напрягамата с тема, не ми се говори просто повече. Това е всичко, старайте се да мислите рационално, задавайте си въпроси, поставайте се на място на другия. Не се оставайте да бъдете емоционално шантажирани. Наистина много е опасно това нещо. Няма да си на представа колко е опасно. Довиждане и до нови срещи, не забравяйте да се абонирате, ако желаете да ни подкрепите финансово, мястото е Patreon. Довиждане.